Бивши студенти, които вече били постигнали успехи в професионално поприще, отишли да видят свой преподавател в университета. Разговорът скоро се завъртял около стреса на работа и в живота. Всички започнали да се оплакват. Професорът предложил на гостите си кафе. Сервирал го в голяма кана и оставил на масата много и най-различни чаши. Порцеланови, пластмасови, стъклени, някои съвсем обикновени, други много скъпи. Тогава поканил гостите си да си налеят кафе. След като всеки от студентите вече бил с чаша в ръка, професорът казал: "Сигурно забелязахте, че всеки от вас си избра най-скъпата чаша и никой не се спря на обикновените. Докато искате най-доброто за себе си, стресът и проблемите ви няма да спрат. Със сигурност чашата няма да промени качеството на кафето. В повече случаи тя просто струва повече, а понякога дори скрива това, което пием. За вас беше от значение да пиете кафе, но съзнателно си избрахте най-хубавите чаши, след което заоглеждахте чуждите. Сега помислете, животът е като кафето, а работата, парите и позицията в обществото са чашите. Това са просто предмети, които съдържат живота, но те нито го определят, нито променят качеството му. Понякога, вперили в поглед чашата, забравяме да се радваме на кафето, подарено ни от Бог. Бог прави кафето, а не чашите. Наслаждавайте се на кафето."